върви си са една стара баба по пътя и влачи така два чувала зад нея, обаче единият чувал скъсан и от него падат по 20 кинта, ама на богато. Един полицай по едно време такъв я видел, вика, бабе, чакай бе, тук от единия чувал ти падат по 20 кинта. И тя благодаря ти, че да и тръгнала такава да ги събира, обаче той казал, бабе, я чакай, чакай, откъде имаш толкова много пари ти бе? Еми, че да какво да ти кажа, гледай сега, тук имаме една малка къщичка до стадиона и са футболни запалянковци, като им се припика, идват на моята ограда, завират си една работа и само ми опикават цветята и аз се научих, причаквам ги, заклещам ги с една градинска ножица и им викам 20 кинта или ти реже една работа. И полицаят такъв я погледнал и казал, добре де, а в другия чувал какво има? А тя се усмихнала така и казала, е па има искрънци бе. Нещо да плаща, бе! Ха-ха-ха-ха!